Най-добрата креативна агенция на телефона. Търсите съдържание и брутални видеопродукции. На грешно мястото. Не е шкумство. Тук сме. Да, имаме YouTube канал. Може да влезете там да гледате първия ни влог. Те вече го гледат. Аз говоря по телефона, не ме прекъсва. Да, в новия YouTube канал реално ще ни откриете какво се случва по време на дните ни. Като... Какво? Видеодневника ни. Айде да ви се обада по-късно, защото имам да снимам влог. В момента се намираме в пространството Витайщи, защото нямаме офис. Нямаме офис, защото животът е прекрасен, но това не означава, че няма да имаме офис за винаги. Да, нуждаем се от офис, затова работим по въпроса. Търсим пространство, което да бъде обединяващо на много таланти. Така че... Ще видите във влога, намерили сме го. Намерили сме го, да. И работим по въпроса да се случат нещата. Останете до край, абонирайте се, харесайте това видео, защото реално аз гледах първия влог и научих нови неща за Зарон. Ще си имаме разговори с някой от това нещо го са. Какво? За това е видео някой уволнен. Иванки, искам да се извиниш на хората, че преобладаваш в влога. Съжалявам, не съм. Добре, реално, enjoy. Your life. Истината е, че е много тихо и е малко неловко, но ние днес работим от тук. Датата е 6 януари, а денят е понеделник. Знаете кой ще излезе от тук? Залагайте. Иванка. Леле, как се скри? Монкар. Днес работим от Work Factory. Мисля, че се разболявам, но ще видим последствия от деня. Ето аз вече съм в бартер. Няма да говоря силно, че тук е много тихо. И в момента правя презентация за новата напитка на Венци Венц, която дава фокус до 6 часа или 8. Чакам, имаше опашка от хора, които явно идват отдолу от офисите, да се тръгнат, за да си поръчам чай, защото ми е филм, няма да ви лъжа. И така, днес имаме доста неща. Аз имам да правя тази кратка презентация, имам да правя план за MBT Rise Delight, имам да правя план за всеки клиент, за да може в понеделник да седнем, да изговорим какъв брандинг ще използваме, така че ще се върна по някое време по-късно. Иванка също е тук. Казал съм на Теди да се снима. Работим здраво по сайта, качваме нови проекти. Иво кара колата. Те с Иво сега са на огледи за офиси. Сега сме на оглед за нов офис с студия. Право не сте готови. Право! Ето тук се намира. Ето тук. Ето тук. Ма не може да го видите. Офиса. Не знаете къде. Само ние знаем. Скоро и вие ще знаете. Скоро всички ще знаят. Всички ще разберат. Само ще кажем, че на топ локация. Не знаем дали ще го вземем, но ще го вземем. Ще го вземем. Къде? Към офиса. Добре. Сега ще правим да поема моята чанта. И не сте готови. Снимка. Това... Чакайте, че ми е малко лошо. Това е Иванка. Ето я. Това са любимите й неща. Фитнес, слушалки, камера. Какво? Трябва да знаете, че това е подаръка от мен за Ивана, специално изработен от мен за Коледа. Исках да й подаря нещо кринчи. Какво по-кринчи от това да има снимка на мен в тях? Така ще работя наистина цял ден. Много е хубаво. Това е най-хубаво. Има и пудел и вчера забелязах, че има легло, защото обичаш да спиш. Във времето ще намираш все повече и повече тайни послания, защото нищо не е случайно там. Искам да кажа нещо, може ли? Да, кажи да. Това, не знам камерата да ли фокусира, обаче е талона ми, с който утре ще отида на листовки. Трябва да си изтрия баркода, там е нещото. Така че, утре отивам на листовки и скоро ще... Виж колко добре стои зеленото с това отзад. Трябва да ми направиш една снимка. Да ти направя сега. Айде, ние ще работим. Ти какво ще правиш? Ще пиша имейли.
просто искам да снимам човек, защото ChatGPT наистина не знам какво щях да правя без. Нека кажа как се чувствам. Любимото ми! Днес се чувствам изморена. Една от причините е защото преди 1-2 дни правех 17-минутна тренировка в нас и цялото ми тяло в момента ме боли заради мускулната треска. Малко ме боли главата, но това има ли значение поред вас? Аз не спирам. Ето вижте, в момента даже докато говоря правя нещо. Няма значение. Но overall се чувствам много добре. Чувствам се мотивирана за всички неща, които ни предстоят. За всички неща, които, както винаги, повечето неща първо са в главите ни. И това е най-якото на креативната агенция, защото много от нещата първо са в главата ти, после ги виждаш, така че аз почнах да... Но нека довърша, чуй. И се чувствам мотивирана. И това, което се сетих вчера, поръчах си такси и мъжът, който ме караше, ме пита как вървят нещата и аз му казах, супер, действаме. И човека каза, има ли какво да се действа? И това ми направи голямо впечатление, защото човека в случая, очевидно за него нямаше какво да се действа, но ние не сме от тези хора. Ние сме от хората, които имат какво да действат. Нещо друго да кажем? Нямам друго. Питай ме. Q&A. Понеже много хора ни питаха, никой не ни е питал. Понеже никой не ни е питал. Това е нещо. Понеже никой не ни е питал. Аз чувствам добре, въпреки че сутринта имах температура и ми е малко лошо, едно такова замаяно ми е. Главата ми тежи, но реално се чувствам добре и сутринта ти писах, се чувствах добре и се оправих и съм тук и пиша сценарий. Вече 20 минути. Да, снимам, правя други неща. Разсейвам се, но ще спра след малко. Overall се чувствам наистина добре и ми харесва, че отново сме заедно. Липсваше ми 1 седмица почивка, даже повече. 2 седмици почивка. Какво е това? Това не е нормално. Не, това е хубаво, наистина е хубаво. Смятам, че не се отрази добре, но ми липсваше да правя това, което обичам да правя. Наистина ми липсваше. Закриваме подкаста. Ето, Теди е тук и ни говори за квадрати на офиса. Какви квадрати? В Майнкрафт. Кажи какво, което ни каза. Не, няма да си кажа. Кажи го, моля. Няма да разказвам на камера. Добре, аз ще го кажа. Той вика, как ви звучат 400 квадратни метра? Аз откъде да знам колко е 1 метър? Искам да оцените аутфита на Теди днес. Айде! 10 от 10. Много е добро, наистина. Видео за по-кратко. Първо Иванка иска да ти каже нещо. Искам да си направим среща и Иванка ще напише имейл в колко часа и кога. Да, възможно е скоро. Искам да си уредим среща, ако трябва ще бъде онлайн. Истинска история. Историята е за един човек от факултета, който не знае да пише, не знае да чете, бачка доста, бизнес настроене и знае как се правят нещата. Кара уникална кола, хора, взима повече пари, сигурно. Тази история е брутална. В смисъл, никой човек не може, няма правото да каже, ама аз не мога, не съм квалифициран и така нататък. Снимай нея. Има ли температура? Познайте колко градуса температура имам. Здравейте. Здрасти, Иванка. 300 неща. Парите ми за днеска. Слушалките ми. Какво слушаш? Слушалките ми. Make me sweat. Make me harder. Аз се прибирам. Оставих ги. Много ще ми липсват. Много ще си довърша работата от вкъщи, понеже познайте, температурата скочи на 38,5. Така че е време да се погрижа за себе си, защото утре има снимки. Вече спор, рапърите се съгласиха, че всички са част от културата и събитието не може да се проведе без нито един от тях. Затова ви съветвам. Както може да забележите, аз съм в нас и в момента това, което правя всъщност е, че обработвам. Датата е 9 януари, денят е четвъртък и днес цял ден работих от нас. Мога да ви кажа, че
се намирам в това положение вече от 1 часа. Какво по-смислено ще правя? И без това трябва да си почивам. Нищо не съм снимала, защото се лекувах. Те бяха на снимки, но продължаваме. Приключвам с обработката за тази вечер и ще си лягам. Утре ще снимам, отново сме в бартер. Който може да прави. Той каза, разбира се, можем всякакви неща да правим. Реално сега имахме среща, а сега Иванка и Иво ще водят среща. Той се вълнува супер много, между другото, за снимките с МБТ. И направо се разбрахме да си направим среща, за да изговорим всичко. Вираш ли? Много се влачи. И аз почвам да я дърпам. Чуй сега какво сънувах. Сънувах, че ние сме в някакъв хотел с зеро. Ми хора, взех листовките. Как си знам? Ние живеем в ситком. До всички хора, които те първа се подготвят за листовките, какво да ви посъветвам? Отделете няколко дни да правите само това. Това правих аз, между другото, докато почивахме по време на празниците. Искам да кажа, че ако си мислите, че правим нещо, кой знае какво, реално е така, правим много неща, но повечето ни дни изглеждат ето така за сега, но отново сме в бартер и правим същите неща. Не си гледам телефона постоянно, Защото така изглежда. Да, просто отговарям на неща наистина. Също, Теди няма да дойде, защото кашля и иска да си почива. Трябва да се лекуваме малко. Ще съм честна. Малко куцо започна всичко. Имаме да наваксваме с доста видеа. Така е. Теди още се лекува. Да. Аз оздравявам сега. Но всичко е под контрол. Иво беше тук. Седеш тук. Да. Ще го сложа. Аз за това седнах. Защото той беше тук и да... Но имахме среща. Брейнсторминг. Да, и беше много полезно. Да. Ние мислим еднакво. Искаш ли да кажа, че реално скоро няма да работим с единия ни клиент? Нали записваме всичко? Да. Сега, ако цензураме всичко, няма да... казах го вече. Скоро, т.е. този месец последно снимаме за един клиент, с който много добре се разбираме, още така... Обичаме. Да, обичаме, имаме добър послевкус, както и го казва. Те също, сигурни сме, но просто пътищата ни се разделят и ние минаваме на следващото ниво за клиенти. Наистина това е така. Те правят място да дойде някой по-голям. Между другото, ето, сега ми идва това откровение. Подкаст отново. Кажете, искате ли подкаст с нас двете или... Почнем да говорим, ние двете винаги става на подкаст. Чуй, докато ти говориш ми дойде едно. Както хората в живота ти до някаква степен те оформят като човек, така клиентите ни оформят като креатив студио. Yes, наистина е така. Стига сте минавали подкастите, не знаете. Явно трябва да сложим табела. Хората. Агресирам се, знаеш как е. Както и да е. Не се нервира, моля те. Пак ще откачи. Не, приключвам тази... Сега ще ям да се успокоя и после продължаваме с разписването. Ела до мен. Айде. Значи, харесах всички. Не, виж, Теди, виж. Не ни липсваш толкова, колкото си мислиш, но харесах всичките му снимки по-рано. Знам, че ви липсвам, ама чак пък толкова. Той постоянно се прави, че не е мил, че не ни обича, но какво е това, което показваш?